Здравейте, аз съм Шалопот, днес ще играем Sniper Assassin's Shoot to Kill, нека да започваме. Няма да говоря много това видео, смятам, че е излишно, няма кой знае какво да си кажем. Наслаждайте се на геймплей и това е всичко. Може да говоря през някои части, но това е. Това е моята цел. То червеното ми ще го показва, червената стрелка. Пътички са телефона. Качат и това е. Good job, you did great making your first kill with my rifle. Complete 2 more missions and you'll be able to buy your own weapon. Английски ми не е много добър, но както и да е. Да е скетчът. Скетчът, чекайте. Трябва да стане някакъв край. Ето го. Боже. Аз трябваше да вкусна правите шеф. Знаете, буквално по напълно вече нямаше да го снайперисам. Impressive, you got a potential. You earn enough money to buy your first rifle. Go to Arsenal and buy whatever you can afford. Oh, and now take my gun back. What the fuck, що? Но това е супер яко оръжие, що ще го взимаш? Идиот. О, боже. С това ли ще играе? Да, преди да почнем мисиите, искам да кажем, че съм намалил графиката на LoL, само че съм махнал кръвта, защото нямаше неинтересно. Това е понеже на моя телефон Mobi 7 ми лагва доста видеото и съм го направил, как го кажа, предпочитани настройки, колкото да не лагва. Ето виждате, че тук няма го кръгчето и такова маса рекорден с Mobi 7 иконката. Та... City map. Here is the city map where you can choose your next missions. Primary missions are operations that get progressively more complex and offer bigger rewards. Let's start with them. То като няма друго на екран, с какво друго ще стартираш? Urgent call. Окей, да снайпер. Това е снайперист. Аз как ще направя хедшот? Аз ще правя така. Това е стабилно. Нямаше как. Така е в ръката. То... Само в тази игра мога да умреш, като те оцелят в ръката, бъде. Много ме засърбя гърба. Wanted missions. The Tonga-based police department has a large list of wanted criminals. Try hunting them down if you need more money. Значи това трябва, ако нямаме пари да си апгрейднем weapon-а, може да минем тук и си печелим колкото си искаме. Ти престъпникът. Къде е тук? Бързо го оператизира. В момента се чуете. Ще снимам на компютър, но няма да снимам на компютър, нека на конзола. Просто нямам компютър и в момента не е най-доброто време да си взема. Затова ще си остана да снимам на телефон.
Хайде минаме тази мисия. Трябва да е нещо. Супер. Свиркаща не е добро. Изобщо. И Арсенал. Какво? Господин Чонки. Ати тролин. Хеджет. Момента играта ми върви доста добре. Не знам дали ще е така, като с ревизията и прегледам. Но се надявам да не е толкова забиваща, зацепваща, лагваща, всички тези неща. Какво ви кажа, това беше за всичко от мен. Абонирайте се, коментирайте, лайквайте, дизлайквате, то на мен ми е седно какво ще правите. Бъдете готини, бъдете живи, здрави и всичко най-приятно.